Ще си направя една разходка из околностите на Кърджали. Това там е село Сипей, от което идвам. Там в далечината е село Повет. Зад него има друго село, Панчево, през което ще мина. И крайната ми цел е онзи баер там. Преди Повет, от лявата страна на пътя, е така наречената каменна сватба. Ще я видим и нея. Ето го село Повет пред мен, на хълма. Там в далечината е село Зимзелен, под което се намира каменната сватба. Но тя не се забелязва заради онова хълмче с железните електрически стълбове. Разбира се, и Сипей, и Повет, и Зимзелен, и Панчево са все турски села. Чешмата в село Повет. Намирам се в горичката между Повет и Панчево. От тук се открива гледка към каменната сватба и към околността, разбира се. Село Панчево. Аз обаче няма да отивам към центъра, е там след завоя, ще свърна наляво. Моята цел наближавам от тук гледката е дори по-хубава. Ясовир Студен кладенец. И там на този хълм е крепостта Моняк. Горски кръстопът. Аз съм направо и нагоре. Ето го хълма пред мен горе, се вижда през боровете. Обаче тук сега следва спускане. Май трябваше да тръгна по десния път там. От тук нататък май няма вървене. Няма път, освен ако не искам да стана шумкарин и да мина през тая гора. Успях все пак да се кача тук. Има още 10 метра, но ме мързи. И гледката си заслужава. Ето точно това видях, когато за пръв път пристигнах с влака в Кърджали. Преди 23 години.
Пошегувах се, още малко нагоре се качих. Ето там горе, но наистина не ми се ходят. И Ганю е идвал и тук.